Така, здравейте всички, които ме гледате, аз съм Марцо Лопатов и днеска искам да ви покажа как съм си сглобил, моята конфигурация не на компютъра, който е бахти прашаселя, а на това. Как ми са екраните, Сега лаптопа го ползвам, само основно компютъра. Нещо тук не съм пипал, клавиатури. Вижте, всичко е прах. Така ще фокусирам. Ето вижте. Чакайте момент само да се... Вижте. Така, сега тук съм свързал към телевизора с HDMI кабел. Тук така влиза в телевизора. Така, тази клавиатура е основната, която използвам. Може би ви е познат, направил съм ревю. Ето ги самите копчета. Тук има някакви игрички и сме с Windows 10. Скоро може да направи и ревю на Windows 10. Тук може да видите колко е прашасал компютъра. Вижте. Така, тук сега съм сложил джойстика и за мауспад съм сложил нещо тук за кръст. И съм на много удобен стол, вижте. Този стол дори имаше и столник, не знам къде е. И тук съм застанал мега близото до телевизора. Добре, че телевизора ни е с плаващи кристали. Така. Основно това беше за конфигурацията, както е компютъра. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, дайте палец нагоре или се абонирайте за моя канал, ако вече не сте го направили. Това е от мен. Чао, чао и до скоро!